Китайска роза. Я гледа колко ще остане. И ми цъфтеш? Има и цъфтеж, чичо. Тук има цъфтеж. Това е голяма. Вънка е 15 градуса. Точно 15 градуса. Тук гледай какво става на тинчето. Правят скеле. Еми за маската им това ми падна мазилката. Много ми е интересно нашите кога ще падна. Опан чичо. Да, диби. Тук има брашлян покарал.